Здравей, прекрасно същество! Радвам се да те усетя и приветствам тук в нашата малка медитативна рубрика Mindfulness за душата. Предаването, което докосва и събужда душата ти. Аз съм Веселина Живанкина и за мен е чест да общувам с теб тук и сега. Да, днес е третата серия, в която се запознаваме с и задобряваме в изкуството да сме тук и сега в настоящия момент. Защото вече знаем, че животът ни се случва реално само в сегашния момент. И затова само ако съзнанието ни присъства в този сегашен момент, можем истински да му се насладим. Или да го променим, или да го творим този наш прекрасен живот. А когато животът ни се струва не толкова прекрасен и ние по-скоро искаме да избягаме от него, отколкото да сме тук и сега, какво правим тогава? Тогава е добре да си припомним, че няма наистина на къде да избягаме. И че ако искаме да променим живота си към по-добър, първата стъпка е да пристигне съзнанието ни тук и сега. Защото само от сегашния момент мога да променя бъдещия. Mindfulness има много подкрепящи и зареждащи практики, които ни помагат да можем да сме с реалността, с чувствата ни, мислите ни, които не са толкова приятни и ги отбягваме. Ще споделям такива практики с теб и в следващите ни епизоди. А днес ще споделя с теб една авторска медитация от моята обучителна лекция «Прегърни настоящия момент», в която обучавам участниците в конкретни стъпки как да постигат това присъствие на съзнанието си в ежедневието си, за да подобрят по този начин значително качеството си на живот. Днешната медитация е един много нежен начин да пуснеш всичко, което не е част от тук и сега, и буквално и метафорично да прегърнеш настоящия момент. След минутка ще почнем практиката, затова те каня да се настроиш и подготвиш. В най-добрия случай да изключиш звука на телефона си, ако има хора около теб, да им кажеш да не те безпокоят за няколко минути. Подари си тази медитация и това нежно пристигане тук и сега. Заеми за медитацията удобна за теб поза. Не е важно да е перфектната йога поза, важното е да седиш комфортно и в същото време с достоинство. Колкото се може по-изправено, за да не се спира потока на енергията, но да няма излишно сковаване и напрежение в тялото. Ръцете можеш да ги положиш върху скута, върху коленете. Ако желаеш, затвори нежно очи. И сега почни да отпускаш в тялото си всяко едно мускулче, което можеш да отпуснеш. Отпусни мускулите около очите, челюстта, нека тя дори леко увисне. Отпусни езика в устата. Във всички тези мускулчета ние задържаме напрежение. Сега можеш да го отпуснеш. И насочи вниманието си към раменете. Усети ги отвътре. И пусни напрежението там. Просто го издишай. Нека раменете потънат леко надолу. Ръцете ти върху скута също могат да се отпуснат. Дланите и пръстите могат да се отпуснат. Нека усетиш и гръдния кош, отворен и широк. А корема нека умекне.
Нека мускулите на гърба поддържат позата, но и те омекнат колкото се може повече. Можеш да отпуснеш съзнателно и таза. Просто му позволи да се отпусне. Усети и краката, отпусни ги и тях. Стъпалата, пръстите на краката. Усети стола или възглавницата, земята под теб. И усети, че земята те носи. Тя ти дава опора, а ти можеш изцяло да се отпуснеш върху нея. А сега поеми няколко пъти бавно и леко, дълбоко въздух и също издишай бавно. Точно така. И си представи, докато издишаш, как вътрешно пускаш всичко и как дъхът ти помага да го пуснеш. Просто пусни всичко. Да се разтопи, да се излее, да излети, както го усещаш най-освобождаващо. Пусни всичко, каквото е в момента и всичко, каквото е било вчера или цялата седмица или цялата година. Просто го пусни. Издишай го. В момента то не ти трябва. И продължи с по-умерено, нормално дишане. Но продължавай да пускаш с помощта на дъха. И усети как с всяко пускане потъваш все по-надълбоко в себе си. Пусни очакванията си за деня и очакванията за бъдещето. Пусни всякакви ангажименти. Пусни ги само за този момент. И сега усети пространството, което се освободи в теб, след като си пуснал и пуснала всичко това. Представи си как в това освободило се пространство вътре в теб символично разперваш широко ръце, като в готовност за една прегръдка. А сега може и като жест да повдигнеш леко ръце и да ги разпериш както усещаш за добре, в готовност за прегръдка. Много добре. И сега просто остави настоящия момент да те прегърне. Нежно. Просто му позволи да те прегърне и да го усетиш. А ти можеш да му отвърнеш с прегръдка или с усмивка.
Усети тази прегръдка. Позволи да се случи. Можеш и да отпуснеш ръце. И да останеш с усещането за тази прегръдка. Приключи тази медитация с твоето темпо, като раздвижиш тялото си и поемеш 2-3 дълбоки дъха. Може и да останеш още момент с затворени очи и да обърнеш внимание дали нещо се е променило в дъха ти, в мислите ти, в чувствата ти след тази медитация. И накрая отвори очи. Добре дошъл и добре дошла в сегашния момент. Благодаря ти, че го сподели с мен. Ще се радвам да се видим следващия път. От сърце и душа, Веселина Живанкина.